Здрасте, значи, у, чувам ли съм? Уху. Така, седим, до при малко. Яхме много пържени картофи, тъй по... Сега си пява, бе. По-американски, защото сме американски чеда. Искаме да използваме стероиди, за да бъдем много корави и да бием дядовци. Трябва да пием бира постоянно и да правим адски диви партита. Знаеш ко? Що ти е гризън? Какво си правил? Гризъл съм. Ние, защото трябва да сме готини като софиянци, да бим дядовци, някакви хора по улиците там с... Ко беше? Ония втория клип с Лост. С някаква палка или Лост ли с кому скочи и бах. Ми не сме толкова готини, затова и пием бира. Аре, чао, чао.